Те са намерили начин сами да я създават и са изключително щастливи от този факт. Вижте как можем да бъдем в хармония с природата, хранейки се с нейните дарове. Силвия и Иван, заедно с двамата си сина, Теодор и Деян, са едно средно статистическо семейство. Родителите ходят ежедневно на работа, а в останалото време изпълняват и други задължения. Както при повечето хора, така и при тях свободното време е малко. Всяка свободна минута обаче те прекарват сред природата, която всички от семейството обожават. Не им пречи да се грижат добре и за храната си, част от която отглеждат сами, дори в домашни условия. Години наред не консумират месо, но това не ги прави по-лоши от другите. Какво друго обичате да консумирате здравословно и какво избягвате по-скоро? Иванка, ти? Я да иди да почна. Я кажи ти. Избягвам да ям повече... Не здравословни неща. Повече здравословни неща. Избягваш да ги ядеш. Ям! Много от децата в днешно време обичат да ядат чипсове, обичат да ядат сандвичи, пици. Ти не си ли фен на такива неща? Не съм. Що вкусни са? Вкусни, ама не съм фен. Не си фен. Какво ядеш в училище, я кажи? Приготви ли ти мама сандвичи от вкъщи? Не, носи си един круасан. Един круасан. Той не е много от здравословни, да, ама... Все пак вкъщи, като се върна, ям. Готвено, нали? Да, готвено. Стремиме се да ядеме неща, които примерно сме си откъснали самички или сме ги отгледали в някаква степен самички. Като каза отгледане, може би сега е време да покажем вашата прекрасна мини ферма, която сте си направили, да ни обясните как се решихте да направите такава стъпка, защото или може би то не е много трудно да си гледате такова нещо в къщи, как действа. Първо не сме я направили ние, не е наша идеята, има един прекрасен човек, който ни я направи. Но тя все пак е собственоръчно направена, в смисъл така не е фабрична. Тя е собственоръчно направена, не е купена от пазара. Да. И тя върши всичкото това, което се върши стандартно, когато отглеждат кълнове в домашни условия с добре познатите буркани. Ще ни обясниш ли какъв принцип работи? Има един вход и един изход. Входа подава се вода, на изхода също излиза вода. Тая вода минава през... пулверизира се вътре в самия съд, в който са заложени тавичките с семенцата. Има едно вентилаторче, което изкарва влагата. И всичко е въпрос на регулиране на степента на увлажняване и температурата до някаква степен. Всяко семенце покълва за определено време. При различни условия има плюс-минус някакъв времеви отрязък, но примерно кълновете на люцерната имат нужда от 5-6 дни, за да станат така, да придобият търговския вид, който сме запознати с него на пазара. А какви семена вие си отглеждате? В момента са люцерна и соя. Да. Соя смисъл. Зелена соя. Люцерна и соя. И как ги консумирате в салата, предполагам, повечето? Как консумираме ги, като се отвори табличката и малкият завира главата и ръката вътре. Просто се премиват след като се извадят. Така отпадат и някои люспички от семенцата. Най-вкусни са в салата. Да. Не всички от кълновете стават така за директна употреба да ги ядеш. Сега колкото и човек да е фен на природосъобразното и натуралното и веганството. Свикнали сме с солта и с... някои от кълновете, нали, трябва наистина да си много голям фен, за да го преодолееш, нали, неприятния вкус и усещане в устата. Най-вкусни са в салатите. Тук в покрайнините на София имаме възможност на наша или не на наша земя да се правят малки градинки, които в рамките на едно семейство доставят достатъчно храна, за да си направиш салатата от твоя продукция, примерно. Домата да си го откъснал, ти да си го гледал, краставичката, марулката, т.е. салатката. За да бъдем моден, не можеш да станеш вегетарианец, за да си в крак с модата. Колкото и да ти си иска, примерно, за да се впишеш в някаква компания. Трябва да си озрееш за това нещо. В крайна сметка почнахме с здравословното хранене. Да.
би трябвало вече, може би, да се почне да се говори не само за храненето на тялото, но и за храненето на духа и душата.